Волейболистите на Спартак ще играят плейоф за влизане в дивизия B1 на мъжкото първенство в Волеймания. Последният си матч в група D на дивизия B2 врачани победиха с 3-0 геймът има от школата на Владимир Николов. Двубоят се игра в София. Първата част започна добре за гостите, които на второто техническо прекъсване водеха с 16-7. Доброто посрещане довело до точкови нападения и безгрешният сервис помогнаха за затваряне на гейма при 25-15. Във вторият посрещането на Спартак се разколебано след второто техническо прекъсване, при което врачани изоставаха с 2 точки. Те се умяха да се концентрират и след серия добри сервиси на капитана Владислав Карталов спечелиха с 25-21. Третият гейм вървеше точка за точка, но след 15-та класата на гостите си пролича и те затвориха частта при 25-19. Впечатление в срещата направи доброто посрещане на врачани. Те направиха и 15-точкови блокади. Стабилно в нападение се представиха Петър Петров и Недялко Петков. Разпределителят Иван Иванов се включи отлично на блок. Владислав Картал се справи много добре с отиграванията в нападение, а Искрен Иванов и Калян Андров играха силно във всички фази, включително и на нетипичният за тях пост на разпределители. Спартак е лидер в групата с 26 точки. След 9 победи и само една загуба и геймово съотношение 27-6. Сега предстои да бъде изтеглен жребия за плейофите, където врачани ще трябва да играят срещу отбори от по-горната дивизия B1.